Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще направим и последните мисии от казиното, като накрая има една невероятна изненада. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZOMBG. А сега, приятно гледане! Монстъре, ще дойдеш и да въртим! Въртни! Идвам! Изчакай ме, Васей! Мале, в момента някаква розова кола, тук искам да я спечеля! Не, това е... Туризмото! Туризмото, да, точно! Това е... Чуфлек! Не ме интересува! Какъв е това домат? Чакай, това домат чушка, какво е? Череши! Боже Аз господи! Аз няма да казвам, какво е! Какво прави тази черешка? Боже господи! Аз мога да ти кажа моите черешки какво правят. не искам да знам. Оле, горката жена. Генерал Монстъров, на вашите услуги. Какво бихте желали? Кола! Айде върти, генерале. Мале, как го завъртях, майко мила. Колко умрял само човек. дискаунт! Не, арпи. 5000 арпи. Okay. А, не, пари. 30 хиляди. Браво, генерале. Ще си живея още един ден. Я да видим на мен какво ще ми се падне. Какво ще ми се падне според теб? Аз казвам пари. Количка! Ти кола няма да получиш. Чакай, аз излязох. Опа. Кола няма да получиш, аз ти казвам. Абсолютно съм забранил на света да ти подарява каквито и да е коли. Айде! Стискаме палци няма за да е кола. Няма да е кола. Не! Пари познах! 40 хиляди пак са повече от тебе! Ха-ха! Аз пък да не казвам колко имам. Чакай, черешката ще върти. Какво ще се падне? Сега ще му се падне кола и аз избеснявам. Не. Дрех! Не. 15 хиляди! 15 хиляди! Айде! Ела след мен. Идвам. Няма да чакаш нищо. Генерале, върви! Много си бавен, бе. Чуш, бе. Ма как ти чуш, бе? Съм. Айде! Пред теб съм! Айде, близи. Това на къде води? Абе, няма ли тя мисията? Не, аз ти казах! Това е вторият етаж. Към покрива. Абе, Васей, яла тук, бе. Кво е това? Яла да видиш каква женска има тук, бе. Какво правиш ти, бе? Дойде, тук има още мали. Явама! Виж я! Охо! Виж я каква е пресъхнала. Ама тя трябва ми се обади, а не да си цъка на бюрото. Та ми гледа, тя наглася какво печеля. Жива и здрава да си, че ми даде колата. Жива и здрава, яла мама. Яла мама. О, пак ли той бе човек? То да не би да нападне човека зад него. Не знам. Тук си дига кръченство. Ау, тръгнало е да му порасва коса, май. Не знам, на мен не ми изглежда така. Откачалка. А тази все още се цъка на компютъра. А така. Как му сипа? Всички запари, бе. Да. Айде, колега. Какво е това? А, това е онзи, дето миналия път се бихме. Това е сина му. I think he's lost his reason over this. We've had a serious falling out. You know, I'm leaving. Този как не го е страх да дойде сам тук. Слушай. Again? No. These are very bad guys. I came to tell you myself, so there's no trace. Do what you want, but believe me, I had nothing to do with it. What do you make of that? I don't know. А този е по гащички. Hey, we've got a prodigious problem. Come on. Up on the roof. Айде към хили... към...
покрива. Да, към покрива, забравих думата как беше покрива. А ти си продължава тренировката. Пасе тука внимателно. Оля-ля! Чакай! Кои са лошите? Аха! А, има си червенко на тях. Тия са ни превзели покрива, така ли? Идва хеликоптер! Превзели покрива, вика. Хеликоптер е за мен! Хеликоптера си е за мен. Окей, убивай хеликоптера. Мале... Така, умирате, умирате. Аз съм на малко. Хеликоптерче... Добай се, тука трябва много да се хилваш. Да, окей, ето го. Така. Бум! Замина! Боже... Ау! Аз съм почти мъртъв обаче, чакайте малко. Чакайте, чакайте, чакайте. Хилни се. Трябва ми броня. Трябва да си купя брони, защото нямам. Аз трябва да се хилна малко, над мен има хора. Снаксчета и... Ще трябва да си купя още снаксчета за следващата мисия. Ето така. Мини почти ги избихме. Така, не съм това. Този го убих. Айди, този. Ето там някъде. Ей, там има един. Мал... Убих го без да го виждам. Зепи по хеликоптера. Чакай, къде е хеликоптер? Аха! О, тия ще слизат! Убих пилота спокойно. Еми нищо, аз да го довърша. Ау! Той е как падна. Въй, имаме хеликоптер на покрива. Охо, тук долу. Здравей, приятелю. От къде бе? Аха. О, как те мале, просто как дърпа перката на хеликоптера с него. Бой! Чакай, кой използва някакво странно оръжие? Помпа с заглушител има. Не знаех. Ето тук можеш да влезеш в тази старичка да се... Яде, мама. О, затворете вратата, стой. Не, върни се. Абе, айди, зизи, кой ще... Добре, аз ще мале, се... Мале, стой, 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 отвън има много хора. Бе, ще ги убиете ли, бе? Ами, опитваме се. Монстър, това беше... Браво! Браво! Не минаваш пред мен! А, аз съм ти виновен. Брат, не минавай отпред, като виждаш, че знал се нещо, което... Чакай, имам идея. Айде. Така. Кво шибате? Почти ги оправихме. Отгоре има една изненадка и трябва да сме всички пълен. Ох, той отгоре го убих. Почти сме готови. Някой тук издава... Странни звуци. Опаля. Тука... Влез в стаята и си хилни. Чакай. Айде. Аз имам кръв, аз имам кръв. Давай, качи се нагоре. Така, давай, давай, монстър. Давай, бе! Ох, пфф, пара прави! Добре. Тук има хора. Мали, какви са тия, бе, човек? Внимавай. Бой това... с RPG-то по тоя. Това е джигърнаут ли, кво? Да, джигърнаут е. Ох. Не, бе, аз съм на малко, чакай! Стой, стой! Аз съм на малко. Стой! Ще го убием, давайте. Стой, с RPG-то ще го думна. Отдалече. Не, да. Паднах от терасата! Убихме го. Браво, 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 идвам, идвам. Мале, баси животните. Абе, то хеликоптер трябваше ли да го взривяваме? Не знам, ама аз си го гръмнах. А, браво! И какво изчистихме ги? Върни се, слушайте сега, гледайте какво правя. Да, аз ще направя като тебе. Е, от тука ще дойда. Ох. Окей. Okay. Браво на фрото. Вие урекли сте, бе? Мале, колко пари ще... Мили господи, помилвай, боже милостиви господи! Имам идея аз да ви сваля с хеликоптера за всеки случай. Ми добра идея ще е. Само да не ни свалиш в гроба. Айде, момци. Айде. Боже господи, как каца. О, я виж. Чакай. Качвайте се, ще ви гръмна. Това няма да се получи. Айде. Окей, добре. Без да слизаме, стигнахме. Супер. Ей, как се радват се, но те са ги убили. Какъв завършек само. Я да видим финала сега.
Word from the uncle in Hong Kong. We've got to sell. Give some wolf. Too much drama. Your condo should be fine, but I'm finished. I'm so sorry. I thought we could build something great here. Champagne, Miss Baker? Квот ёбаный, все износят. I just can't believe it. The day spa and gym closed. The range of supplements, a pipe dream. А то взимам веднага алкохола, браво. It's a calamity. Чемп, гай цорен. Айде пак почна на китайски. 这些心血没错, 虽然我是有很棒的腹肌和体态, 但我也丢脸, 丢掉家了。 Well, at least after 5 years we got this place opened. There is that. Чук чук. Forgive me. Пак то. I come in peace again. Well, I'm sorry about how everything panned out, but maybe I can help your uncle and you leave with a little more dignity and more. I will offer asking plus 20% and a quick sale and a good relationship, but you gotta help me. Help? Kill my uncle. Oh, Jesus. What? I cannot believe what I am not hearing. And keep your jobs. The diamond will remain the diamond. The entire team, even the monsieur. Yeah. You keep your jobs and I can pull it off. If not, my uncle will attack you again. Kill you or destroy this place and buy it. I'm sorry. I know it's not a great way to do business. No kidding, it's not a great way to do business. It's all I got. My uncle is renting La Fuente Blanca Ranch. Okay, we'll think about it. They'll think about it. Now get out of here. Yeah, get out of here, gentlemen. Madam? Пак ще трябва да убиваме. What do you think? I cannot do such a thing. But maybe you can. Моя си чопли пръстите. Оле-ле, какво ми е на окото, бе? Мале, мачка ти е гледрава. Да, аз ще да кажа. И тия се радват. Ей, ще работят още. Благодарение на нас. Къде се скри, бе, животно? Няма стървли... Не. Не с моята кола, ей! Къде сте тръгнали с тази кола, бе? Боже, господи. Оле-ле, бошке, като ви гледам как карате ми е лошо. Айде, излизам от тука. Как го блокира. Няма да отидете с това на мисията, не ме интересува. Те искат да бъдат официални. Много ли ви официално, бе? Айде, горката ми кола. Монстър е, ти ще я плащаш. Виж сега как се отида на мисията. Само не и така. Боже, господи, мили. Така. Ей, тука сега ще стане лошо. Абе, за тебе бе прострелян. Чакай, аз не виждам нищо от тия дървета. Чупи камерите. Чакай, има камери, как ги чупиш? Ми, стой малко, има хеликоптер, има и джигърнаут. Айде, хора има. Шадла хекс. Чакай, стрелям споко. Бе, за тебе има. Да, знам. Така. Дай да я взривиме тая кола. Ще убидете ли този в уличката отстрани? Стой, кой? Ето този отдолу, Василе. Къде бе, човек? Абе, му главичката се подава, бе. Ето, подаде му се. Айде. Чакай, той оттам го свали. Хеликоптера, стой. Нямам видимост. Стой да мина. Слизат нинджи. Затепва се, стреляте с Василе хеликоптерите. Да, стой. Аз това се опитвам. Добре, той е взривен. Той е другия. Аре, другия. Добре, той е готов. Над нас. Айде, той е там. Ох, готов е. Човек. Къде? Аха. Брат, гледай картата, е. И гледам, проблема е, че не ги виждам. Те са много мънички. Не са мънички. Аха. Ти си мъничък. Мачкай. Монстър е. Шофьор. Кой слезе? Някой слезе от колата. Видях. И той наше ще умре. Фрото слезе. Защо слезе и той не знае. Добре, остави го. Трябваше да вземе другата кола. Окей, Фро, стой. Качи се, ще те закарам до там. Стреляй по! Стой! Голям хеликоптер! Мъртъв, още един! Голям хеликоптер, бе. Бъзърда, бой. Шляп. Аре, бе! Аре, да нашляпах го! А, той потегли сам. Щото си го убил. Кво става тука? Окей, Фро, айде, качвай се. Човек, тука стана касапница. Още малко останаха. Ей, той е там. И готово. Мисля, че убихме всички, да.
Добре. Охо, ето го този. Ще бяга той. А, няма да си измъкнеш. Ще видиш ти. Добре бе, защо винаги ме пуска с снайпера? Трябва да щупиме хеликоптера. Къде е той? Добре, трябва да взривиме хеликоптера, ето го пред нас. Така. А, те са няколко обаче. Давай, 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 настигаме го. Ей, този там трябва. Ей, монстъре! Улеле! Зад нас, Василе! Чакай! Стой, че... О, боже! Твърде много са! Аре, бе! Аре, падай! Над би по хеликоптерите ги свали, па после с... Добре, ама аз нямам видимост, не мога да стигна до тях. А, чакай, бе, стрели по това, стрели по това. По кое, по кое? Стрели по главния хеликоптер. Добре, по това стрелям по него. Не ми стига, не ми стига. Трябва малко да си назад, трябва да си назад. И бъж го. Окей. Не, не ги бий тия хеликоптери, давай. Чакай, стрелям, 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 стрелям. Айде, взривене! Това ли беше главния? Да. Тук долу има някаква кола. А. Добре, той беше, сега трябва да се разкараме. Давай. Ще отидеш на доквете и там ще те чака една твоя безплатна бронирана количка. Ей, как полетяхме, изведнъж се приземихме. Колко неочаквано. Айде. А, колегите. Брат му. Thanks to you all, I now have full ownership of this card house. And Mr. Chang is on a flight heading west. Things are changing. Hey, Coke's are devolving. Absolutely. What are you waiting on, Mr. Connors? Вместо на нас да ни дадат едно безплатно казино. О! Айде! Come on now. That might be the last bottle of French you get to open. The trust has a vineyard up north. Stuff tastes like. Първо на мен дадох обаче. But they let us put champagne on the label. Няма ли на мен да дадат бе? Мине, ти не си заслужил. Well, I guess that's what. А е, дай ме, мулата има само аз ня. Name is synergy, my dear. You just get me twice the profit from half the outlay. We'll get along fine. Мали, тази жена колко бързо го отпи. We'll no longer require your services. Huh? Security is something we're more than capable of handling ourselves. Опа, той го обвинява. I see. Yes, sir. It was a privilege working with you fine people. Айде. Thank you, Vincent. Старам го тъжно. You all got a casino to run. Don't wait too long. Усещам, че ще ни отмъщава в бъдещето. I hope to see you all on the tables. Ще видим. Този би... Какво е налапал толкова тая егата цигарата? Ми... Вау! Ех, тази вечно има работа. А, виж го откъде пие! Маймуната човек. На това можеш ли да се качиш? Тя ми дадаха 80 000 за това, че съм го минал с един и същи човек два пъти. О, боже! Готов ли си? На къде да карам? Майко мила! Ето на тук. Та трябва да ти звънне обаче. Да, звънна ми и затворих после. Така направи Алекс и не си я получи кола. Ама аз вдигнах и затворих. Ама и той вдигна и затвори и не си я получи накрая. Не, вдигнах първо и затворих. Да, и той вдигна, после и затвори. И не си получи колата. О, не. Маумник! О, има нещо! Има нещо! Въпросителна! А, да, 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 това е, това е. Къде е? Надясно! Надясно бе! Е, надясно бе! И пак надясно. Не дай ме блъска, ще убия. Ох, полиция, лошо ми от вас. Какво? Къде е? Спри тука, спри тука, спри! Ето, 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 количката ми, ооо! О, златната ми количка! А, про не ме интересува, аз се качвам. Ох, колко е яка! Я да видим хора отвътре. Не зле.
Абе, като за безплатна кола е супер. Брат, това е една от най-добрите спортни коли в момента. Още по-добре. Ако и вие желаете, просто минете мисли и ще я получите. Надявам се накрая изненадката да ви е харесала. Тази кола, освен че е супер бърза, е и бронирана, което значи, че ще ви помага в битките. А ако клипът ви е харесал, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!